И изключително ми е приятно да кажа няколко думи за нашето село, което все повече изчезва. Организира се този събор съвместно под патронажа на община Симитли, место Симитли и сдружение Сенокос да възродим. Накратко, нашето село Сенокос, името има няколко значения. Сено коси, коси сено, събира сено. Най-важната селско-стопанска работа през лятото. И още има села със същото име Сенокос в Балчик. Те са изпратили едно приветствие. Има същото име в Западните покрайнини, Република Сърбия, Сенокос, община Цариброд. За ваше сведение имат проблеми и те са като нас и не можаха да дойдат. Нямаше превоз. Да ги аплодираме и тях. Има и две села с името Сенокос в Република Северна Македония. Едното е в района на Гостивар, а другото е до Прилеп. И тях да ги аплодираме. И да кажа следното, че трябва да аплодираме и всички, които са днес пристигнали тук от близко и далече. Нашето селище, Сенокос, е много отдавна известно. Говори се, че 519 години вече както е създадено, но фактите говорят, че то е още много по-старо селище. Намираме се на 950 метра надморска височина и е съставено от поредици от махали. Като ще ги изборя. Чакъровци, има ли? Мурджовци, селото, Тръхвановци, Камадинци, Терзиловци, Гърковци, Папчиловци, Миновци, Димовци, след това Мазнеловци, Врънковци, Кудевци, Калайджиловци, Арнаутовци, Дяковци. Има и друга голяма махала. Кулювци. И най-голямата махала Везенковци. Всички добре дошли. Нашето селище е създадено покрай реката. Колкото е по-голямо полето, толкова е по-голямо селището. Затова нашето селище, малка река, малки ниви и всичко е било с много труд направено. Какво трябва да си има предвид? Още някога от древността нашите хора просто са много работливи, много търпели. Нашите хора някога са се занимавали предимно с земеделие и е то примитивно земеделие и не може да кажем животновътство, а скотовътство. Какво се получава? Селото е наброявало най-много 550 души. Днес, по информация, която имам, гласоподаватели са само 29 души. Само да споделя, че 1948 година за мен най-много деца са се родили. Само 40, което означава, че естественият прираст е 80 промила, 80 на 1000. Сега, в България естественият прираст е отрицателен с 6-7 промила, 6-7 на 1000. Имайте предвид, че тук, което присъстваме, са ходили от отделните махали на училище тук в селото и са се връщали някога и по два пъти. И след това, като приключи учебния час, отиват с овцете, с козите или да копаят на нивата. Трябва да кажем, че нашето селище има Черква Свети Димитър. Виждате я тук. През 1912 година
е опожарена от турците. Възстановена е 1927 година. Имаме много места светени, като Свети Никола над Чакъровци. След това имаме друга махала, друг параклис, който се изгражда вече на Света Марина под патронажа на кметство Симитри в лицето на господин Апостол, кмет на общината. Имаме Свети Спас, Свята Троица, там също изграден параклис. Имаме и Свети Тодор и други такива събори. За ваше сведение, училището е прикрепено към черквата. И някога, забележете, в селото е имало две училища. Това е едното тук, което се намира само на 100 метра до черквата, а другото е местността Витковци. Значи от Арнаутовци, Дяковци и Куйловци са учили там. Но в последствие, 71-ва година и това училище беше закрито. Искам да кажа на вас, че имаше читалище Яне Сандански, което в последствие престана да съществува. След това имаше духов оркестър, музика, жива. И бяха много известни тези нашите музиканти. След това, само да споделя, специално нашия набор излязаха много и спортисти. Например, ние мачкахме Ощава, Кресна, там им давахме по 5-6 състезатели. Забележете, когато бяхме 6-ти клас, в отбора на Брежани, на училище Пео Яворов, 6-ма бяхме от Сенокос в ученическия отбор. По-нататък, настанаха промени, настъпи народната власт и хората започнаха да се оттеглят. До тогава почти нямаше момиче, което да учи примерно повече от 7-ми клас. Но в последствие ситуацията е такава, че нашите хора тръгнаха по градове и села заедно с децата и днес сме малци на тук. Да споделя още, че тази среща казах за основните дарители на мероприятието, че е кметство Симитли, община Симитли, извинете, а спонсор и дарител се явява и ВМРО БНД. След това имаме Илия Попов от Шумен, който е бивш футболист. След това Боян Иванов, Бургас. Боян Тиханов. Всички знаят Митко Досков. Лъчезар Янушев. Емил Аспарухов Павлов. Спас Захариев Тодоров. Спас Зарчовия. Митко Мазейски. Георги Илияна Благоеви. Константин Цалев от Русе. Сенокошки зет. Димитър Николов. Митко Любчовия. Тони от Мечкул. Първият демократичен кмет работи в община Симитли. Огнян и Данчо Доскови и Стефан Марков. Да благодариме и на хората, които бяха дейни в няколкото бригади. Чудомир Петров. Митко Кралев. Славка Исакова. Венета Николова. Магда Николова. Здравко Минков. И Красимир Петров. Първия кмет Зет. И няма да казвам брат ми.
Предлагам на вашето внимание следното, понеже времето е ограничено, да дам думата за откриване на събора на кметския наместник госпожа Теменушка Китанова. Здравейте! Изключително съм щастлива да видя, че има толкова много хора, земляци, приятели, които са дошли да посетят нашата четвърта земляческа среща. Благодаря ви за присъствието, пожелавам на всички да бъдете живи и здрави и програмата да започне с голямо веселие! Уважаеми госпожи и господа, ще бъде дигнат флага с химна на Република България и това да бъдат първите трима, които са спонсори. Най-големият спонсор е от Шумен. Няма го. В момента Илия Попов. А другите трима, това са Боян Иванов, Боян Тиханов и третия Димитър Досков. Да заповядат заедно с момичетата, които бяха с питката.